Първо да си представите, откъде сте и до коя фаза на турнира достигнете? Значи от град Плевен съм, Бисериото се казва. На четвъртфинал достигнахме. Мал шанс просто. Иначе турнира е супер. И просто се предоставя условия за футбол. Но не ви достигна, за да отидете на полуфинал? Мал шанс. Мал шанс. И опит, може би. Колко пъти се събирате седмицата да играете? По 2-3 пъти, зависи. Защото ходим на работа и трудно става събиране. Организацията малко. Горе-долу спортуваме добре. Плевен има ли къде да играете? Има ли изкуствени терени? Как е ситуацията в базата? Там професионален футбол си отиде. Мисля, че като за Плевен са малко игрищата. Мисля, че трябва повече, ама там трябва да се пита кмета. Футбол в Плевен не е на ниво. Въобще и аматьорски, и професионални, въобще го няма. Въобще не зле работа там. Явно е свързано с пари.